tempi della seconda si uveva rilevante in vestibina che trova fare cose fa per strada. Давай, Ели, дай с крака върти таза. Точно така. Бута един крак, бута един крак, с ръката бута един крак. Бута един крак, Ели. С ръката го бутай. Да се гостим от тази цена на Теодор Тодоров. От един крак, Ели! Половина от Йоко Камуров. Бута един крак, Ели, с ръката. След това имат готовност на 20 кг Константин Кролев и Иво Димитров. След това на сегонто председател до 20 кг Кристиан Кролев. Ели спи на едната страна. Изби едното коляно, Ели, изби едното коляно със твоите ръце. С теб имам нещо специално. Ти си потомък на тези, които никога не са забравили, които съхраниха духа си тогава. Бутай едното коляно! Надаваха последен бой на никога, други коленичел и го направиха за да живе. Този дух живее в теб, независимо дали си професионален, любител или прекарваш целия си ден в офиса. Съзвучи български в себе си и се запиши за най-голямото и разтръскващо приключение на година. Сървайвал предизвикай духа и тялото си. 5 км, 25 препятствия от вода, лед, кал и вода. Един български. Това е Сървайвал мод. Васил, квартал Банк, София. Ели, завърти таза на тази страна, настрани. Върти тази и бута единия крак, Ели.